Продължаваме с следващото клипче от поредицата и то ще бъде как да комбинираме всички завои, които научихме до сега. Преди да започнем, искам само да ви покажа нещо, понеже до сега постоянно като влезете в игра, трябва да цъкате стрелката надолу, за да променяте ъгъла на камерата. Ако искате да промените това за постоянно, избирате Tools, след което отивате на Workbench, Drone Editor, избирате го, намирате си дрона, който искате да едитнете, а към момента това е Skyliner, който трябва да е ето го. След което избирате Select, след което избирате на камерата, Edit Part и след това избирате Set Camera Angle на колкото градуса искате. Като за начало може да го оставим на най-ниското, защото така е най-лесно. Колкото по-ниско е, толкова по-бавно се лети и толкова по-лесно се правят завоите. Така че, ето, оставяме го на 25. В това меню може да променяте абсолютно всичко. Ако искате, може да слагате други перки, ако искате, може да си сглобите абсолютно цял нов дрон, какъвто вие искате. Но към момента променяме само ъгъла на частичката, след което цъкаме Yes и се запазва като дубликат. Отново отиваме на Single Player, Free Flight, избираме Free Flight и сега какво ще направим е избираме отново Strobe Bell. Нека този път да променим малко и да видим някоя, която отново е лесничка. Айде, ето този стадион. Избираме стадиона без трак. Отивате на където пише Your Drones, не на Official Blueprints. Your Drones. И ето, това е дрона, който направихме, който къстъмайзнахме реално. Избираме го. Дизармваме. Както знаете, вече нагласихме дизарма да е на копчето Z. Ако искате да го промените, отново може да го направите. И какво правиме сега? Излитаме, както до сега гледахме всичките упражнения. Така, тръгваме напред. И сега ето тук има едно кръгче. Сега какво искам да направите е да се издигнете колкото се може по-нагоре и да започнете да следите ето така кръгчето. Хоп. Това не беше достатъчно добре. Отново пробваме. През цялото време правите микро adjustment на стиковете, за да може да държите да става всичко плавно. Ето това искам да направите. Хоп. Всичко да се случва плавно. Първо го правите на лявата страна, след което се завъртате и упражнявате дясната страна. Ето това е. Виждате кръгчето? Държите. Ето тук вече излезнахме прекалено много. Значи целта ви е да се пробвате колкото се може повече да наклоните и да държите без да се удряте. Това е първото упражнение. След което идвате ето тук отстрани на линията и се пробвате да се центрирате върху линията. След което хоп, пробвате да вземете лек плавен завой. Това не беше изобщо добър завой. Лек плавен завой. Когато завивате, виждате отдолу как променям ако искам да завия надясно, бутам и двата стика надясно, но след което, когато стигна момента, в който трябва да изправя завоя, мърдам само десния стик, не левия. Левия го държа постоянно нагоре. Значи отново даваме газ. Нека този път да пробваме наобратно. Така, тръгваме. Така, малко повече гъзчица. Газ. И ето тук сега. Оп, виждате отдолу какво се случва. Двата стика настрани, след което пак наобратно. Ако мислите, че ще ви е трудно, може да се дигнете малко по-нагоре, за да имате време за реакция. И отново. Двата настрани, след което само десния връща наобратно, за да изправите. Настрани, връщате да изправите. След което какво може да направите е да се качите ето тук и да се пробвате да следите ето тази тераса отново, само че ето тук отстрани. И
докато го правите това нещо, се опитвате всичко да се случва плавно. Ето, колкото се може по-бързо. Първо, пробвайте от външната страна на терасата. Така, ето, от външната. Добре, тук изпуснахме завоя. След което отиваме, ето, от вътрешната страна. И тук е малко по-така трудничко, понеже трябва да се пробвате да не ударите отстрани. Когато видите, че има вероятност да се ударите, може да подадете малко повече газ и пак продължавате. Хоп. Сега, другото нещо, което искам да кажа като упражнение, което на мене ми беше доста полезно за завоите, нали, е самото пинчване. Значи аз го държа така джойстика, давам газ нагоре, напред-назад, но ако на вас ви е по-удобно с два пръста, ето по този начин, също няма лош вариант. От който вариант ви е удобен, него го използвайте. Нещо, което хората по принцип бъркат, аз поне какво съм забелязал, е, че не тренират десния завой. Някакси винаги се получава, поне на всичките клипчета, които съм ги гледал в Reddit, е, че хората някакси сам постоянно завиват наляво. Затова още в началото на клипчето ви казах, че няма да е лошо да тренирате първо едната страна, завой на едната страна. Така, едната страна завиваме, след което обръщате и започвате на другата страна. Защото в един момент ще се получи това, че може да завивате перфектно наляво, пък на дясната страна изобщо да не можете нищо да направите. Повечето от вас, определено това ще има пречката, завоите. Завоите са наистина, може би, едно от най-трудните неща. Трикчета, които виждате и всякакви други подобни, не са толкова трудни, но както абсолютно всичко, базовите знания са най-важни и реално завоите са едно от най-трудните неща, за да може да си координирате двете ръце с мозъка, за да знаете как се завива. Един път научите ли се да завивате и да може да излизате от абсолютно всяка ситуация, да може да спирате, когато поискате, това са може би най-важните неща, които трябва да научите. И реално, щом ги знаете един път, няма да имате абсолютно никакъв проблем. Това беше бързия урок за завои. Както видяхте, имаме координация на абсолютно всичките части, които учихме до сега, в едно. Сега, пробвайте се да го направите това нещо и прекарайте колко се може повече време, тренирайки точно тези два стика. Самата координация на двата стика, напред, назад, нагоре. Пробвайте абсолютно всякакви кръгчета възможни, които може да направите. Да, очаквам да ви видя в следващия епизод, където ще ви покажа малко по-трудни вече нещица. Ай!